Здравейте, приятели, как сте и добре дошли в моя канал. Аз съм Стас и днешното видео ще бъде малко по-кратко. Както вече сте разбрали от заглавието, отивам в Дубай, даже най-вероятно ще гледате това видео, докато аз пътувам. Понеже ще има доста коментари, доста въпроси, какво ще правят там и най-вече дали отивам заради FIFA турнир. Ами не, приятели, не е FIFA турнир, не е FIFA събитие. Просто преди няколко месеца реших да изненадам майка ми, като купя билети и отидем там на рождения ден. Това е. Естествено, ще има влог от Дубай, ще има и много снимки, които ще качвам в личния ми профил във Facebook и в Instagram. Ако не сте ме последвали на тези две места, сега е момента, линковете са в описанието. И имам един въпрос към вас, приятели, как искате да направя влога от Дубай, дали да бъде на няколко части, примерно ден 1, ден 2, ден 3, отделни видеа, или искате да събера всичко в едно видео, мисля, че така ще бъде най-добре, поне според мен, но ще чакам вашите коментари. И така вече знаете каква е причината в следващите няколко дни да няма видеа в канала, следващото видео го очаквайте или в четвъртък, или в петък. Между другото, когато се върна от Дубай, мисля да направя един стрим на живо, да си поговорим малко за FIFA 18 и за всички нови неща в играта. Също така на този стрим мисля да подсъкам FIFA 17 драфт. Какво мислите? Отново чакам вашите коментари. Доказах новите неща в FIFA 18 и я пуснаха картата на Роналдо официално. Може да я видите в момента на вашите екрани. Говоря за феномена Роналдо, легендата. Знаете, тази година легендите ги има и на PlayStation 4, и на Xbox, дори и на компютър. И просто вижте за какви статсове става въпрос, приятели. 93 пейс, 93 дрибъл, 93 шутинг. Единствено не съм съгласен с физиката, защото мисля, че можеха да сложат малко повече от 80. Но лично според мен това ще бъде най-добрият нападател в FIFA 18 и по мое мнение, когато играта излезе, тази карта ще струва поне 5 или 6 милиона коинс. Така, приятели, с това ще завършим днешното видео. Чакам вашите коментари, ще се видим отново в четвъртък или петък. И запомнете от мен, не позволявайте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао, чао!